Значи е попълвал картата Брррр. многократно. Редно е да знае по-добре. Ей, здрасти, каква ти е работата? Си дайте да поговорим за... О, извинявай, че пана някакъв човек. Дай да говорим. Те са роботи, не знам. Сега да говорим за прасето и котката. Знаеш ли прасето и котката може да отиват на вратата? Ако отиват на по-близко вратата, отваря вратата и си добре. Имаме пингвин, където гледа ти камерата, чува нещо от камерата и си добре. Ако не гледа с камерата, ако гледа много, те бяга. Те бяга по-бързо. Ако бяга по-бързо, като гледаш, отваря като бързаш. И ще думни вратата и се махне. Добре. Жаль, че ще прави някакъв, ама жаль, че няма да мръдне, защото се мръдне някакъв. Айде, чао! Изключителите смятат, че количеството е нищожно. Тъй като следите бяха незначителни, решихме да оставим всичко така. Новините за пътника са добри. Добре са. Проверихме камчетата ви и сме доволни, че няма забранени артикули. Ще се почувства нещастна. Ще я изненадам. Днес няма да предприемем други действия срещу вас. Няма да правим нищо, единствено шишенцето там. Тъй като нямате разрешително за внос за него, ще задържим само това шишенце. Ще ви дам известие за конфискация и ще ви пуснем. Лекува омазнелия черен Да. дроб и възстановява клетка по клетка. Есенциален. Обичай живота с целия си черен дроб. Лекарствен продукт без рецепта за лица над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Не пропускай важните моменти. Пародонтакс. Той активно възстановява венците след една седмица. Дай 5. Ясно, раничко ни. Експерти по венците. Гладна съм. Не ми се да изкутна храна. Имам идея. Ей, усмихни се. Лютеницата е полезна. Вкусно е, нали? Попитай ме пак. Момичета, какво правите? Филите говоря! Олинеза. Вкусът, който говори сам за себе си. Круасан. Толкова. Толкова.
къде да се скрие. Деден, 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 деден. Естествения си ритъм със сигурно и предвидимо облегчение на сутринта. Защото независимо от целта и възрастта, истински успешният ден започва без запек. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни деца над 10 години. Преди употреба учете листа. Доктор Царовски, голямото се му скърца, а кръста все не му дава да се наведе. Дядо Иване, трябва ти интензивно подхранване на ставите. Спронези интензив, усилена формула за здрави стави. По 2 таблетки на ден. Аз като посетя трудно ставам, а внучето все не бяга. Бабо Диди, с годините косите стават по-тъй. Ставите по-малко подвижни, мускулите отслабват. За теб провези биоколаген. Съдържа двата най-важни типа колаген и е без захар. Само по един течен флакон на ден. Хиляди мъже и жени посвещават живота си на опазването на границата на Австралия. Гранична сигурност. Сигурност. Този мъж казва, че е дошъл на почивка, но куфарът му е празен. Подозрително е да отидете в нова страна и да си купите само един куфар. Полицаите се опасяват, че той може да крие нещо. Не съм сигурна за външната страна на самия куфър. Мисля, че трябва Да го пробием, да. пробием. Какво е това? Тревожна находка в биосигурност кара този пътник да обвини жена си.